Него е вратаря там. Той вратаря не пази. Давай, Чекси! Злато, спокойно. Ауте тая, ауте! Немой! Дай, Злате! Споса! Браво, Злате! Айде! Нищо! Тая познавка. Всички да спали сме вън. Ени. Аз мисля, че първо ще става повече време към някой, който се да държи. Браво! Така. Не са фърлената, не са фърлената. Не са фърлената. Казвам, зайските пили го казвам. Айде да гол! Танка, ти си нашия герой! Да не, да не. Сигурен съм, че ще ги париш! Ай, Дани! А ви първия път 6 после 5. Айде, Боре! Чакал! Това няма смисъл! Как? Разкарат я насал. Те двамата вкарват то. Митю, гледа! Това ти е регламента. Ние ако знаехме, ще имаме направим смени. Къде да знам, бе, не? То това ще кажеш в началото. Айде, Дане!